Брекзит може да бъде повратен момент за Европа. Това заяви главният преговарящ за Брекзит от страна на Европейския съюз Мишел Бърне, цитиран от световни агенции. Пред Центъра за европейска реформа в Брюксел той предупреди, че Великобритания ще изгуби ползи от единния пазар след излизането си от Европейския съюз, но съюзът иска да има по-тесни отношения с Лондон. Според Мишел Барне, Брекзит може да представлява повратна точка за европейския проект. Споразумение за плавно напускане и ключово за възобновяване на връзките с Великобритания, добави той. Главният преговарящ също подчерта, че Брюксел има готовност да предложи по-амбициозно търговско споразумение с Великобритания. Той подчерта, че предлагащите финансови услуги във Великобритания ще изгубят европаспорта си. Брекзит означава Брекзит за финансовия сектор, поясни Бърне. Преговарящият заяви още, че парламентите в Европа ще блогират търговско споразумение с Лондон, ако плановете на Великобритания включват твърде голямо отклоняване от регулаторния модел на Европейския съюз.